вечер вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Бонусите на чиновниците и правилата, по които се раздават, това ще коментираме в следващия час. Поводът е оставката на шефката на здравната каса доктор Нели Нешева и уволнението на шефката на агенцията по вписванията Виолета Николова. Заради суми съответно 12 и 48 хиляди лева, които са си определили сами. Може ли и как да се намери златната среда, така че хем чиновниците да бъдат стимулирани да работят качествено, хем това да не поражда съмнение за несправедливост? Въпросът тази вечер. Смятате ли, че държавните служители трябва да получават бонуси за добре свършена работа? В допитването на Alpha Research участват хора от цяла България, които в момента седят пред телевизорите вкъщи. Те вече дадоха отговора си на въпроса точно преди да започнем дискусията. Сега ще чуят различни мнения в студиото и отново ще гласуват, за да видим дали дискусията в референдум ще повлияе на нагласите им. Чакаме и вашите въпроси на страницата ни във Facebook и на referendum@bnt.bg. Ето кои са участниците в предаването. Добър вечер на Иван Нейчев, председател на управителния съвет на професионалното обединение на държавните служители. Здравейте и добре дошли. Добър вечер и на Георги Ангелов, старши икономист в Институт Отворено общество. Здравейте. Добър вечер на Евтим Боюклиев, председател на синдиката на административните служители към КТ Подкрепа. Здравейте. На Антуанета Цонева, председател на Института за развитие на публичната среда. Здравейте. На Камен Колев, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! И на Петър Ганев, икономист от Института за пазарна икономика. Здравейте! Добре дошли и на вас. Сега е време да дадем начало на дискусията. Въпросите на хората, аз съм сигурна, че вие всички може да си ги представите горе-долу какви са. Аз обаче избрах преди да влезем в студиото един, който ми се стори подходящ за начало. Станислав Иванов иска да попитаме всички вас за какво се полага заплатата, ако не за добре свършена работа. Явно контратеза на нашия въпрос, който ще тестваме тази вечер. Господин Нейчев. Добър вечер. Първо бих искал да кажа, че бонусите, стимулирането за добре свършена работа не е измислено днес в България, то нито пък е измислено още по-малко в администрацията. То съществува. Но хубаво е приложено днес в България. Това е отделен въпрос. Това е практика, която съществува както в частния бизнес, така и в държавната администрация, в почти всички държави по света. За добре свършената работа работника или съответно служителя получава заплата, която му е определена. Когато той успее да се справи още по-добре с тази работа, не виждам нищо ненормално и нищо лошо във възможността да получи допълнителни стимули за това, че изпълнява своите задължения над това, което се очаква от него. Господин Ангелов, по-суров ли бихте бил вие? Разбира се, към администрацията трябва да сме сурови. Още повече, че все пак в България много хора получават заплата без да си върши добре работата. Всъщност това е основният проблем, който имаме. Но аз не съм привърженик на тезата, че трябва да се дават бонуси, особено ако се дават бонуси на всички. Нали, както в Гърция 13-та заплата за всички. Това не стимулира никой. Напротив, това, което трябва да стане е да има обвързване на резултатите от работата с заплащането. Тоест този, който работи добре, да получи, да кажем, съответното 3 месечие по-високо заплащане, но този, който не работи добре, да получи по-ниско заплащане, а този, който дълго време не работи добре, да бъде уволнен. Тези неща не се случват. Калпавите служители не биват уволнявани, а пък тези, които работят добре, не биват насърчавани. Напротив, те бягат към частния сектор и затова имаме това качество на работа в публичния сектор. Съгласен ли сте, господин Боюклиев? Не, първо искам да че кажа... Че бонусът е станал нещо класическо за хората, по принцип, които работят в администрацията. Съгласен, бонуси не е точната дума бонус, но все пак материално стимулиране трябва да има. То е имало и ще има. Има го не само в България, в цял свят съществува. Друг е въпросът, че материално стимулиране
а не получава цялата администрация, както се насажда напоследък това мнение. Цели системи, примерно социално подпомагане, агенция по заетостта, там не се получават абсолютно никакви бонуси. Нула. Единствено е прието и на практика даването на материално стимулиране там, където има контролна дейност, където става въпрос за откриване и разкриване на злоупотреби или на укрити средства, и това в големи размери. И още едно нещо, че при това ниско заплащане, което е традиционно в администрацията от много десетилетия, остава да се махне и допълнителното стимулиране точно в тези администрации, които имат контролни функции, и тогава дейността ще е нула. Резултата ще е нула. Госпожо Цонева, всъщност това е може би един от важните въпроси. Тези конкретни случаи, които ни провокират да водим разговора тази вечер, са по-скоро някакви изключения или са по-скоро правило? Господин Боюклиев казва, все пак не цялата администрация получава бонуси. Има административни структури, които получават така нареченото допълнително материално стимулиране, което представлява отчисления от събраните такси, санкции и глоби. И действително това са, да речем, такива неща се случват в Министерство на финансите, в приходната агенция, да, в Комисията за защита на конкуренцията, в Търговския регистър, в регистъра за особените залози. Там, където има приход от такси, обикновено със специален закон, а след това и с наредба, се определя реда и начина, по който отчисления от тях се разпределят като допълнително материално стимулиране. Такъв е и случая с Търговския регистър. 25% от приходите от такси в Търговския регистър по смисъла на Закона за Търговския регистър могат да бъдат насочени в две посоки. 90% от тези 25% отиват в Агенцията за Търговския регистър и 10% в Министерство на правосъдието. Оттам нататък индивидуалните размери на тези, на това стимулиране или на така наречените бонуси, вече зависят от следното. Трябва и искам да уточня тук изрично, че според нормативната уредба, размерът, който може да вземе директора на агенцията, се определя от министъра на правосъдието. Това също е валидно и за заместника на директора на агенцията по вписванията. Ако някой в момента обяснява или внушава, че вече освободената шефка сама е определила това индивидуално възнаграждение за месец да бъде около 8000 лева, трябва да има две хипотези. Или абсолютно брутално е нарушена финансовата дисциплина и изискването на нормативният ред, или някой не ни казва цялата истина. Това са правилата, по които се работи. А това, че правилата не са унифицирани... Аз не знам какво да кажа и замълчах, защото всъщност ние цял ден вчера казваме, че тези 48 000 лева шефката на агенцията по вписванията сама е преценила, че трябва да запише като бонус. Не, че нещо оспорвам от това, което казвате, просто цитирам информацията, която ни е известна от вчера. Пак казвам, ако тя е определила сама този размер и си е разпоредила подобно заплащане, това означава, че е постъпила в разрез с нормативната уредба, където изрично го казано, че трябва този размер да има съгласуване. Трябва да бъде определен от министъра на правосъдието. Добре, господин Колев, има ли сега у бизнеса някаква такава ревност, че то какво излезе? Всъщност кризата е криза за бизнеса и там се режат непрекъснато пари, а да си чиновник и в администрацията се оказва, че почти не усещаш какво се случва. Вижте, като че ли на пръв поглед това дали се получават бонуси, в какви размери в държавната администрация е малко страни от проблемите на бизнеса. Там говорим за възнаграждения, за ефективност в частния сектор, но всъщност това са парите на бизнеса, който той изкарва под формата на данъци. Нашето мнение за бонусите е, че смисълът на бонус е като награда за някаква, за
свръх работа за отлични постижения, докато нашето впечатление е, че бонусът на много места, може би не навсякъде, се превръща в една рутинна част от традиционното месечно трудово заплащане. Трябва да има бонуси, трябва да има стимули за администрацията, но бонуси, които обязателно са обвързани с крайните резултати. Питам ви, ще ви прекъсна тук и ви питам за доктор Нешева, защото Стопанската камара имаше позиция по този въпрос. Според нея, според Лекарската гилдия, Съюза и няколко пациентски организации, нейната смяна не е добро решение. Вие в този смисъл смятате ли, че тези 12 000 лева са заслужен бонус? Вижте, ние подкрепихме професионално и като постигнати резултати госпожа Нешева. Действително за този едногодишен период, и мисля, че това не се отрича от нито една професионална организация, бяха постигнати съществени успехи в стабилизирането на здравната каса, Стопанска камера и други представители имат там участници в надзорния съвет на касата. Познаваме състоянието на касата, какво беше преди година. Действително, там се предприеха мерки, които решиха много хронични проблеми на касата, с заплащането на болници, на аптеки, с включване в информационната система на информация за доставките, за начина на формиране цените на лекарствата. Тоест, смятате, че работа е свършена? Ние смятаме, че това е едно професионално управление. Вече отделен въпрос е, ние съзнаваме, че въпросът с бонусите е изключително деликатен. Дайте господин Ганев сега, искате ли да чуем него? 12 000, ако на този пост вършиш добре някаква работа, как ви звучи за една година? Ами, това е водещия момент, че когато говорим за подобна публична служба, там така оценка не може да направим. Там няма пазар, който да оцени, няма конкуренция, няма как да разберем колко е справедливото, в кавички, заплащане за подобен тип работа. Това, което обаче трябва да се знае, е, че трябва да има правила, правила като процедури и правила, може би, като таван на подобни бонуси, които да са публични, и трябва да има прозрачност. Ако тези две неща ги има, този скандал нямаше да съществува или щеше много по-рано да усетиме. Най-простият пример, който мога да дам, ако приемем, че това, което получава като заплащане министър-председателя, е една индикативна сума, то всеки на държавна работа или който получава публични пари, той може да не е държавен служител, може примерно да е в управителния борд на Банката за развитие или на Български енергиен холдинг. Където да бъде, но получавайки директно заплатата си от държавата, ако е над тази на министър-председателя или пък друг прак, два пъти над тази на министър-председателя, то тази информация да бъде публикувана. Както това, което съм донесъл, е информацията за Англия. Всеки, който получава над това, което получава министър-председателя, ето, пише име, къде работи, колко е получил, дори за някой изрично написано, че примерно работи два дни на седмица и се знае. Вече от тук нататък обществото може да оцени този човек заслужава ли си, не си ли заслужава. Но след като данъкоплатеца не може да виси на главата на всеки харч, няма как да стане, то за да спи спокоен, поне може да има едно такова правило, над една граница, ако някой е заработил над тази граница, поне да го знаем кой е, не за друго, за да го поздравим, за добрите резултати, които постигнем. Господин Нейчев, как ви звучи това? Много добре. Аз, докато говореше господин Ганев, се сетих за едни други слухове, които вряха по-рано за така пак за държавни служители, които са с едни големи бонуси от примерно 30 000 лева. И аз мисля, че би било доста добре да, ако има такива, действително да знаем кои са, за да можем да се стремим към техните постижения и да знаем какво трябва да направим, за да... Господин Ангело, вие какво трябва да направите за 48 000 лева бонус? Как си го представяте? Не знам, аз не съм получавал 48 000 лева бонус. Но това, което наистина тук колегите казаха, е много важно. Не е толкова важно персоналния проблем, а структурния проблем. Т.е. законите и нормативните актове така са написани, че който и да е шеф на съответната агенция, нали, има едни пари, които трябва да ги раздаде като допълнително материално стимулиране. Господин Боюклиев, съгласен ли сте, че правилата всъщност позволяват да се стига до една такава ситуация на морален казус, в който общо взето трябва да се... ситуацията се решава според съвестта на конкретния човек? За смяна на правилата говорят правилата от среща. Правилата ги има. Аз твърдя, че правилата ги има. Въпросът е, че в нашата държава
правилата важат с различна сила за различните хора. И искам да ви кажа, с това се сблъскваме всеки ден, не само по повод здравната каса. Искам да ви кажа, че доктор Нешева, когато дойде за управител, неизвестно защо реши да направи едни съкращения в централно управление предимно, около нея. И мотива и беше икономии на средства. Тогава това беше модерно. В следващия момент тя назначи двойно повече хора с двойно по-големи заплати. И това е именно малкия кръг около нея в централно управление, който взема тези големи ДМС-та. Аз тук имам документи, мога да цитирам и да ви покажа как хората от здравните каси в страната са вземали месечно по 22, по 42 лева. Ако това са страшните бонуси, за които се говори, годишно не се събира повече от 90 лева на човек на месец да е взел. И то, който се е занимавал с контролна дейност. За да стане малко по-ясно, каква е средно заплатата на тези служители? Средната заплата в системата на здравната каса е 400, между 400 и 500 лева. Трудно е да се каже. В същото време, тези бонуси, за които се говори, те не са една постоянна сума. Те са в зависимост от разкритията. И отделните каси имат отделни разкрития. В Бургас може да са разкрили пари за 300 хиляди лева, а в Племен да са 500 хиляди. И оттам процентът е различен. Но като цяло в касата не са взети повече бонуси от 80-100 лева на човек на месец. При това само за 9 месеца. Последните 3 месеца от миналата година бонуси служителите, тези цитирани 2700 човека, не са взели. Бих коментирала следното, че всъщност, ако трябва да говорим за справедливо разпределение, за ефективност, ние изобщо трябва да се откажем от принципа за това, че бонусите ще се формират като отчисления върху такси и глоби. Това е порочен принцип, който не стимулира, демотивира. Защо е порочен? Той всъщност не парира ли корупцията и даването на рушвети? Няма общо с ефективността и с качеството на работата, защото погледнете каквото се получава с търговския регистър. Окей, всеки плаща такса, за да ползва услугите на търговския регистър. Само, че търговския регистър от това не става по-добър, нито пък работи по-добре. В момента има задвижена наказателна процедура срещу България за това, че не е изпълнен срок за това европейски фирми да могат да бъдат вписвани в търговския регистър. Заради това, че обществената поръчка не тръгва, се наложи да има и промяна в закона, така че договорим вече за средата на годината. В същото време, там се получава допълнително материално стимулиране от нашите такси в размер за половин година от 48 хиляди. Това е несправедлив и неверен подход. Съвсем друг трябва да бъде принципа, когато говорим за бонуси. Трябва да има постигнати цели, трябва да има ясна оценка за изпълнението и оттам нататък вече разпределение на определен ресурс. Тази система е архаична. И нещо друго, и вие ще го казахте. След малко за и вие го казахте. Системите, в които няма такси, в които няма глоби, те вегетират. Например, една агенция за социално подпомагане. Тя и нейните служители, които имат изключително ниски заплати, трябва да се грижат за хора в нужда, да извеждат хора от социални заведения. Те нямат бонуси. И няма как да получат. В този смисъл. Реплика от Георги Ангелов и след това господин Нейчев. Аз по-скоро искам да покажа едно изследване на Световната банка, което се казва реформиране на системата от държавни такси в България, което е публикувано още юни 2009 година, когато отново имаше такива скандали с агенции, които си вдигат таксите, за да си раздават бонуси. И тогава пак имаше уволнения, но не беше променена системата и затова продължи. И сега търговския регистър отново, понеже има твърде високи такси, и прави свръх приходи, си раздава тези свръх приходи за бонуси, а да кажем, някое друго министерство, като образованието, където няма такси, не могат да си раздадат. Тоест, това е порочна система и тя изкривява всъщност стимулите в тези системи, защото вместо да оценяваме системите според това каква работа вършат, ние ги оценяваме според това дали могат да събират приходи от хората. Ако могат, те си дигат таксите и ги
си ги раздават като бонуси. Ако не могат, си карат с ниски заплати. И всъщност това изкривява изцяло средата в страната. Вижте, Милда Фридман е казала, ако имаш ако една частна фирма фалира, частно предприятие, то ще бъде закрито. Обаче, ако една държавна дейност фалира, какъвто е случай с търговския регистър, защото той не работи добре, тя се разширява, а в българския случай можем да кажем, там се раздават допълнително материално стимулиране, бонуси. Доведено е до абсурд. Дайте това господин състояние. Нейчев да чуем. Да, аз само да направя едно уточнение, че не всички бонуси, които се раздават в администрацията, произлизат от глоби и такси. Доколкото... В голямата си част е така. Ами не е точно така, защото доколкото днес се направих една справка, около 36 администрации има, които имат възможност да ползват такива системи. Така че това на фона на цялата администрация не е толкова много. Има и други възможности. Най-често бонусите в администрацията се раздават на базата на икономии от средства за работна заплата. Това е най-често, което се случва. Какви са правилата и законите, по които се раздават? Много наши зрители. Много са и различни. Това е отделна тема, която може би трябва да се направи, но част от това е действително, което казахте. Приходните агенции, други различни институции, които събират такси, глоби. Но има институции, които дори в самия си бюджет предвиждат средства за бонуси, което също е възможно. Най-често се прави на базата на икономиите от работни заплати. Но като стана въпрос за средства, които се събират и например това, което правят колегите от НАП, сега има известна логика в това и съм склонен да се съглася, че може би не е много справедливо като система, по начина, по който се формира, да е пряко свързано с това, което са направили като разкритие. В същото време, и тук идваме може би на един въпрос, който е свързан много пряко с темата между бонусите и заплатите. Значи, служители, които работят нещо, което е толкова отговорно и важно и където има корупционен натиск или дори да няма корупционен натиск, хора, които водят от името на България преговори с международни институции. Има длъжности, които са важни, или има институции, дори които са много важни. И това нещо трябва по някакъв начин да бъде оценено. И това трябва най-малкото, ако си дойдем така на думата, трябва да има различни заплати. Значи, тези бонуси компенсират ниските заплати. Това са опити на менеджмента да компенсира ниските заплати, които се дават на служителите. Господин Колев, искате реплика и след това Петър Ганев. С последното, което колегата каза, действително практиката при нас да назначаваме с едни скромни, може би неадекватни заплати държавни служители с 400-500 лева и да се опитваме с бонуси да допълниме и в много случаи успешно го правиме да удвоиме и да утроиме тези заплати в някои случаи. Действително принципите са съвсем различни за отделните ведомства, за отделните институции. Това е проблем. Има правила, има методики, има различни такива нормативни документи. Те трябва да се унифицират с цел по-голяма прозрачност и по-голяма публичност. Но аз искам да кажа нещо, което е много важно, взимайки реплик от колежката. Основният проблем е не дали да има бонуси. Нека да има за конкретни резултати, при ясна методика за оценка, при прозрачност и публичност. Мисля, че тук всички ще се съгласим с това. Основният проблем е източника на тези средства. Ние от години в Стопанска камара настояваме приходите от такси, санкции, глоби, да не се използват за допълнително материално стимулиране. И в това изследване, което господин Ангелов показа, 2009 година, ние също участвахме в Стопанска камара заедно с Световна банка. Ние не установихме нито една държава в Европа, която да ползва приходите от такси, глоби и санкции за допълнително материално стимулиране на администрацията. Това не означава, че тази администрация не е била стимулирана. Това са бюджетни средства и спестените разходи от бюджетни заплати. Проблемът е тук, че се опоручава и контролната дейност се превръща в едно рекетьорство спрямо бизнеса и спрямо гражданите. Администрацията сама си определя тези такси, в функция от тях си естествено растат и бонусите, сама си събира тези такси и сама си ги раздава. Изследването показва, че от 25 до 75 имаше ведомства, които имаха право да задържат до 75% от събраните суми да си ги раздават под формата на допълнително материално стимулиране. Господин Ганев, към вас с един въпрос, не въпрос, а мнение на наш зрител, който е държавен чиновник. Готов съм да отстъпя работното си място на държавен експерт на всеки един, който смята, че чиновническите бонуси са големи. Ниски заплати,
необходимост от някакво стимулиране, за да може все пак, както се казва, образовани, квалифицирани хора да са там. В същото време обаче трябва да има бонуси, за да няма корупция. Като има бонуси, обаче сумите са такива, че на хората им изглеждат ненормални. Тук хората питат, добре де по 200 лева, окей, ама за какви пари говорите? Няма спор. Какво правим? Няма спор, че част от заплатата трябва да зависи от това каква работа се върши. Какви резултати се постига. Ами, дай ме логика. Това никой не го спорва. Въпросът е, че когато имаме неконтролируемо или по неясни правила раздаване на бонуси, това чисто теоретично, дори няма нужда да гледаме данните, е ясно, че ще се фокусира в конкретни лица, а няма да се разпръсне на всички, точно както се случва и в България. Така че първо трябва да има правила, да, трябва да зависи от работата, но аз ще дам един конкретен пример за санкциите и за глобите с КЗК. Възнагражденията в Комисията за защита на конкуренцията за 2011 година са около 1 000 000. Това са възнаграждения по трудови и по служебни правоотношения. Допълнителното материално стимулиране е 1 300 000. Тоест, допълнително стимулиране е повече от по принцип заплатите, които течат в комисията. Ако разделим тези 1 300 000 на 100 човека, колкото работят в КЗК, ако приемем, че всички са получили поравно, това е по 10 000 на човек. Тоест, или всички са получили по доста сериозна сума поравно, колкото е породи скандал в някои други институции, или пък се е фокусирал в някой, което би породил още по-голям скандал. Така че ето конкретен пример за институция, в която санкции, които поне според мен не винаги са в обществена полза, по-скоро до някъде достигат, граничат с рекета на бизнеса, директно, вместо да влизат в бюджета, да, някаква част от тях влизат в бюджета, но и остават в джобовете на тези, които ги налагат. Дайте сега да видим ето това данните. Нещо, което е част от тяхната работа, но всъщност има сериозен стимул така да се минават някакви граници понякога. Да видим данните от едно допълнително изследване, направено от Alpha Research специално за този референдум. Кога според вас трябва да има бонуси за държавните служители? При отговорно и стриктно изпълнение на служебните ангажименти 66,3% от запитаните, при реализирани високи приходи 38,2%, при реализирани финансови икономии 30,3% от запитаните, хората, които участват в допитването, са можели да дадат повече от един отговор, затова избора, който виждате, надхвърля 100%. Въпросът обаче, който тук страшно много хора задават, господин Нечев, господин Боюклиев, кой в крайна сметка казва, кой е работил добре? Кое е добре свършена работа? По наредбите, особено когато говорим за оценяването на годишна база, много ясно е казано, че прекият ръководител оценява служителя. Над прекият ръководител е контролиращ ръководител. На практика обяснено, това означава за един експерт, прекият ръководител обикновено е началника на отдел, контролиращия ръководител е директор на дирекция. Ако човека е шапката на агенцията? Възможно. Той си казва. Кой оценява неговата работа? Ами те не са държавни служители. Сега там е малко по-сложно. Обикновено не са държавни служители. Сега шефа на агенцията обикновено е... Над него има някой министър, но там случай е малко по-особен. Но за масовия случай, когато говорим за служители, това е принципа. Началника на отдел оценява, директор е контролиращ ръководител. Но там винаги има една голяма особеност през годините. И тук затова съм малко скептичен към това последното 30,3% реализирани икономии. Много често нещата се свеждат до това. Икономии или пък преди време, когато с годишната оценка беше свързано увеличението за следващата година на заплатата. Съответно, спуска се отгоре, това за никой не е тайна, факт, спуска се отгоре, казва се, пишете толкова оценки, двойка е 5 степена скала, двойка е хубава оценка, единицата е най-високата възможна, двойка, тройка, обикновено най-често оценките са двойки и тройки. Двойката вече е станала хубава оценка. В тази област е хубава оценка, да. Проблемът е, че тем са... Колко се е променил света? Задавате предварително неофициални квоти. Няма, никъде не е разписано, но когато разбирате сами, че министъра, когато каже имате толкова двойки, толкова тройки, и вече сега най-високите и най-низките оценки, там е отделно, когато човек не си върши работа, отделно. Масовите оценки, двойка на изпълнение над изискванията, а тройка е изпълнение, което отговаря на изискванията. Те се спускат едни квоти. И когато един оценяващ началник на отдел, да кажем, има 5 души в отдела си и му кажат, ти трябва да напишеш една двойка, останалото тройки, или пък първо една двойка, една четвърка. А за да се натъманят парите, които има за отдела. Точно така. Не, изобщо за министерството. Те ги спускат по дирекции, по отдели. Да, да. И съответно тук се губи това, което е написано в наредбите, че трябва безпристрастно на базата на това, което са постигнали и така нататък. И тук вече всичко става
вързва се с някакви бюджетни фактори, предварително заложени, от които вече никой... Обаче, господин... Някъде да... отговаря на начина, по който работи администрацията. Тоест, до някаква степен не се знае кой какво върши. Защото резултатите, които се постигат, са по програми, а хората се работят по дирекции. Тоест, ако наистина се работи на база програмно бюджетиране, то няма как да дадеш бонус на някой, чиято програма се е провалила, а пък нечия друга е постигнала успех. Тоест, ако наистина въведем този принцип, че се финансират програми и тези програми постигат резултати, то да, ако се докаже с количествени качествени параметри, че някоя програма е успяла, то само там може да се пише единица. Господин... Няма как да се успеше, а пък програмата да се срине. Господин Боюклиев, вие с вашия опит вярвате ли, че може все пак така да са правилата, че да няма или да има поне минимално съмнение за някаква субективност? Може, ако се въведе практиката, която има в някои по-напреднали държави, говоря за скандинавски, каква? Където не само ръководителя оценява подчинените си, ами и подчинените оценяват ръководителя си. Но това е една фантастика за България. Аз искам да ви кажа, да допълня колегата и друг куриоз. Една дирекция или отдел оценяващи оценява всички с слаби оценки, четворки, петици има. Неговата оценка обаче е двойка или единица. Как така цялата дирекция или отдел не работи, нищо не прави, а той е отличник? Като той де-факто стои там на стола си. Да. През цялото време говорим за правила и всъщност ноември месец правителството взе решение за това как от тук нататък тази практика трябва да бъде прекратена и ще има нов, помните, министъра на финансите обяви нова система за възнаграждение на държавните нова, служители. С бонуси, атестации. С, които се 70 към 25, основно възнаграждение към бонуси и така нататък. Ето аз нося тук това постановление на 23 ноември. Е прието, то трябваше всички наредби, които са 4 на брой. Това представлява една цялостна система от оценка на изпълнението, размер на възнагражденията и така нататък. Трябваше да стартира на 1 януари 2012 година. С постановлението за изпълнение на държавния бюджет обаче стана ясно, че това нещо по-рано от 15 март няма да се случи. Обаче до 15 март ни делят две седмици. Дали изобщо системата ще стартира, тук няма представител на правителството, който може да отговори. Тоест, има идея за това, че всичко това трябва да спре. И каквото се е случило в агенцията по вписванията... А с това, което се предложи, смятате ли, че има вариант и това да спре? Регламент за това, че ще има отчисления от такси и санкции, няма. Абсолютно този механизъм е отпаднал. Има нова система на формиране на възнаграждения. Спомнете си, това беше онова заседание на Министерски съвет, за което медиите писаха, че премиера помоли всички министри да му благодарят за това, че е назначил министър Дянков за министър на финансите, след като е измислил такава невероятна система от бонуси и възнаграждения. Само, че невероятната система не е стартирала. И ние пак сме в ситуацията, в която имаме наредби, специални закони, такси, отчисления. Поправки на редбата и смятаме, че от 1 януари 2012 година не би трябвало приходи от такси 2012 не би трябвало приходи от такси, глоби и санкции да се използват за допълнително материално стимулиране. Но само едно изречение мога ли да допълна? Добре. Кой да оценява... Взимам ви всъщност... думата само да ви санкционирам. Обицата, мога ли да помоля да свалите от другата страна, защото леко пречи на микрофона? После ще има и някакъв бонус. Бонус, да. Ние не отричаме правото на ръководителя, на началник отдел, който е прекият ръководител, да оценява съответно своите подчинени, но това не трябва да бъде единствената оценка. Трябва да се включат и ползвателите, тези чиновници или администратори, те работят, те осъществяват някакви публични услуги. Ползвателите на тези услуги трябва да си кажат мнението. Един положителен пример само ще дам. Преди години имаше един успешен опит. Търговските представители на страната се избираха от бизнес организациите. Тяхната цел е да подпомагат износа, конкретни сделки, а не да пишат отчети пред министерството и да се представят пред своите началници каква работа са свършили. Едни отчети, които не вършиха никаква работа на бизнеса, и това беше една успешна крачка напред. Подпомогнаха се много сделки и вече имаше конкретно основание да се оцени дейността на един или друг служител. Така че в оценката трябва обязателно да влезат
ползвателите на тези публични услуги. Моля ви по едно изречение, след това Георги Ангелов и Петър Ганев. Само да кажа за новите наредби. Там един много така интересен куриоз, че тези така наречени гениални наредби, които ще променят всичко, имаше при тях един малък проблем, че противоречат на около 40 закона. И за да могат да работят тези наредби, трябваше да променим тук е така 65, може 65. И така да е. Не съм ги броил един по един. Значи, просто по този начин няма как да се работи и това е един от проблемите, поради които не са още в сила. А другия, който също не е маловажен, че няма пари за осъществяването на тази реформа, защото ако, както казва колегата, някой взима 2000 лева, а друг взима 300 лева, ако се направи една такава наредба, която всичко да е прозрачно, унифицирано и така нататък, значи първо трябва да вървим към нарастване на тези ниски заплати към по-големите. Добре, мисля, че за такова нещо тогава, няма пари. Как тогава 16 месеца Съвета за административна реформа, заедно с социалните партньори, заедно с всички администрации работят върху 4 наредби, които да образуват система, която в един момент излиза, че не е в синхрон с 65 закона и ние пак сме в ситуация, в която нямаме система. Това дължи някакъв отговор. Вие твърдите, че тя ще стартира. Вие казвате, че това няма да се случи. Това са две абсолютно взаимоизключващи се твърдения. Ограничаване след на административния контрол и административното регулиране върху стопанските върху стопанската дейност. Изрично има текст, който се казва: приходите от такси за административни услуги не могат да се ползват за допълнително материално изречение, стимулиране. Изречение господин Боюклин, след това Георги Ангелов. Той трябва да се разпростре върху всички. Спомена се, че социалните партньори, т.е. и синдикатите са участвали в изработването на тия наредби. Нашето участие се свеждаше до това да им кажем, че те няма да работят и не сме съгласни с тях. Конфедерация на труда подкрепа и Синдиката на държавните служители подкрепа сме внесли искова молба срещу наредбите във Върховния административен съд. Да паднат тези две наредби. За заплащането и за оценяването. Тоест, те така ли са влезли в сила? Господин Ангелов, има въпрос. Ще ви помоля, ако искате и това, да което се говори тук, да коментирате. Радосвета Димова пита, какъв е смисълът спестените пари да се раздават? Нали те всъщност трябва да бъдат намаляване на разходите? Ами има две гледни точки. Едната гледна точка значи, е, че... Излиза просто това, което тя казва и аз я разбирам. Квото се спестява, се раздава. Да. Не се спестява. И тогава какво се спестява? От друга страна, вижте, ако оставите министерствата в сегашната ситуация, те гледат да назначават колкото се може повече служители, да твърдят, че им трябва още по-голям бюджет. Това е закона на Фридман. Разширяваш. За да си увеличават властта и така нататък. Но в същото време имат много служители с ниски заплати. Типичен пример МВР. Нали? Полицаи, много полицаи, обаче ниско заплатени, нямат стимул, не могат да съберат хора и така нататък. И ми може да се направи обратното. Казва и се, оставате си със същия бюджет, обаче си намалявате хората, събирате си по-квалифицирани хора, с по-малко хора, плащат им по-високи заплати и те вършат повече работа. Това не е ли икономии, господин Ганев, от фонд работна заплата? Не е ли това да са икономии? Това са икономии, но в крайна сметка това е механизъм, който може да преструктурира една подобна система. Тоест, тъй като тя така или иначе най-вероятно, за да стане реална реформа, трябва да бъде извършена отвътре или подкрепена отвътре, това е начин, по който може да се случи. Тоест, да, тези, които добре се вършат работа, нека бъдат с нас, тъй като ще получат и по-добро възнаграждение. Особено системата на МВР, това със сигурност би било работещо решение. Но това, за което стана дума и преди малко. Ако искаме на база резултати и свършена работа да се получава съответно по-висока заплата, а не просто защото си стоял зад едно бюро 30 години, са натрупали 30 години седяване зад бюро, ако ще гледаме резултати, винаги има някакъв момент на субективизъм. Дали ще оценят хората, те хората, не всички са на фонд гише, така или иначе, така че не мога аз като потребител на услугата да оценя, например, всички в НАП, а само двама-трима конкретни служители. Така че винаги ръководителя, неговия ръководител, в крайна сметка и министъра, ще си носят някаква отговорност. Затова сме ги избрали. Няма как да вземем цялата отговорност от тях и в същото време да искаме оценка за резултати. Някой трябва да оцени тези резултати. Най-добрият начин е наистина да се стига, да се носи отговорността от министъра, ако някой е взел... Ние доближаваме ли се до този начин, според вас? По-скоро не, към момента. По-скоро не. Тоест, доста неясни правила, доста различни правила, различни закони, различни наредби, които объркват много. Примерът от тази седмица наистина показва, че системата не се разбира дори понякога от специалисти. Така че фокусът трябва да е това. И
пак се връщам към това правило, което казах в началото. Каквито и правила и процедури да има, ако искаме да спим спокойно, най-лесното правило е да кажем, ако случайно някой, примерно над прак от 50 000 лева на година, получи заплата от публични пари, дали е държавен служител или какъвто и да било. Ако от публични пари получи заплата над 50 000 лева, защото е намерил вратичка или защото е заслужавал, то ние ще го разбереме в еди кой си регистр. Това е ултимативната защита. С това разграничение, което правите, вярвам, че индиректно отговаряме на Дарена Найденова, която казва, че е държавен служител и иска да каже това, което и вие, господин Боюклиев, че има голяма разлика между бонус и бонус. И ни моли през цялото време да не го забравяме, защото явно има много чиновници, които в момента се чувстват неправилно обвинявани от нас. Аз да помоля голямото жури сега веднага да започне гласуването на основния въпрос, за да има време да обработим резултатите. Въпрос на друг наш зрител. Откъде можем да знаем, че някой няма да спи спокойно и с високите си бонуси? Той очевидно спи спокойно някой с бонуси от 8. Аз едно нещо друго искам да ви попитам, което може да е наивен въпрос, но някак си ми се струва, че той отговор не получи. Вероятно, според някакви наредби и правила, някакви хора са надценили труда си или поне така изглежда на хората отстрани. Може това дори да не е така, но така изглежда може би в този момент. Не разбирам обаче какво се случва с тези пари, които те вече са си получили или са си дали. Разбира се, изключвам случая с доктор Нешева, разбрахме, че те ще бъдат дарени. Има ли всъщност механизъм за крачка назад? Ако има крачка напред, господин Ангелов, да ти се даде повече, да те пратят на специализация, да ти дадат по-хубав бонус, защото правиш проект за милиони, примерно, което си е важно, защото знаеш много езици. Ако нещо обаче не правиш като хората, има ли някакъв начин да те санкционират? Ами, за съжаление, аз не... И въобще не някъде има ли? Не съм свидетел на отрицателен бонус в нашата администрация. Ма само в нашата или по принцип това администрацията навсякъде по света си е така? Ами по принцип в много страни по света има наистина плаваща заплата. Такава, която на всяко тримесечие зависи от това колко човек си свърши работа. Дали е надминал или е така не е постигнал резултатите. Това много масово се използва, най-вече в публичния сектор, защото там, разбира се, има много, твърде много хора и по-трудно се оценява. И затова се децентрализират тези оценки. Но в България някакси половинчато въвеждаме нещата. Бонуси въвеждаме, но така намаление на заплатите на тези, които не работят, а такива има, и всички знаят, които работят в администрацията, че има хора, които не работят. И трябва по някакъв начин да им се покаже, че не работят. Господин Нечев, господин Боюклиев. Не бих се съгласил, че не се случва. Напротив, има всякакви случаи, включително на хора уволнени, санкционирани по реда, по който е създаден. Има си, съществува си нормативна уредба, която казва как може да бъде. Сега, тук вече ми звучи малко така популизъм някакъв, едва ли не да им взимаме от заплати сега изведнъж. Той примерно, все пак, тук следва да имаме предвид, че това са едни хора, които при нормална ситуация те са спечелили конкурс с много високи изисквания, сред много. Тоест самия факт, че те са държавни служители, би трябвало, ако всичко е нормално като процедура, би трябвало да означава много. И самия прак е доста високи, ако се спазват процедурите. Сега оттам нататък, сега дайте направя една грешка, я да му взем 100 лева от заплата. Или това са, според мен, са несериозни. Аз не мисля, че разговор е атака към хората. Не, не, в никакъв случай. То е за правилата, да, този разговор. Да. Целият повода да сме тук е това, което се случи в, за мен специално е много важно, в търговския регистър. Значи, вижте, топ-менеджмента на тази агенция очевидно е направила нещо, което е в разрез с оценката ни на всички и за справедливост, и за ефективност, и за здрав разум. Ясно е, че там на фона на изключително зле работещата структура, която създава много проблеми, да се получат такива бонуси, просто е това не е разумно. Това е разговорът и какво правим сега от тук нататък. Защото ако ние продължим в тази посока да започнат да се вадят бонусите, примерно от другия регистър, който е към Министерство на правосъдието, примерно за специалните залози. Там просто никой не се е сетил да попита имало ли е бонуси, нямало между ли е другото, бонуси. Имаше и много такива въпроси. И интересно, там нататък сега топ-менеджмента на всички
държавни агенции. Имаше такива въпроси, тръгне, говорим за миналата година, за по-миналата, изобщо не знаем дори какво е било. Господин Боюклиев, искам обаче да ви... Аз искам тук да вметна, че обикновено вижте държавни ръководители не са на това място с никакъв конкурс, а са с договор за управление. И обикновено те са политически назначения. И е много трудно една партия да си сложи човека на най-висшия пост на една администрация или институция и да си го накаже. Аз поне не съм чул. Най-много да му сменят работа и да му дадат друга работа. Да, може би като изключиме тук на последните 2-3 случая, прибавяме този с това, шефа това на напоителните системи. Много години, да не кажа 20, защото и преди 22-3 години пак беше така. Просто се сменеше леглото на лошия човек. Господин Колев, да не казваме името. В случая, да кажем, с търговския регистър, естествено порочното е това, че не може човек да се самонаграждава. Един ръководител... За зле е свършена работа при това. Сигурно това вече е другата оценка, но не може и самия факт той да се самонаграждава. Естествено, че тук не трябва да се допуска, има висше стоящи, има иерархия, която трябва да изпълнява това нещо. Но всъщност аз не знам така ведомство, институция държавна, която да даде публичност на разпределението на тези бонуси. Обикновено част от тях дават общия размер, ако се поиска като информация. Общия размер на тези бонуси, но това не е достатъчно. Трябва да има някакво разпределение и това ще изпълнява точно тази превантивна роля, да не се раздават такива бонуси или ако се дават, да се знае за какво се дават. Значи ние не сме против тези бонуси. Не може един ръководител да изпадаме в сиромахилство или в популизъм и да казваме повече от 10 000 или 5 000 при 270 лева минимална работна заплата не трябва да взима. При положение, че той покаже със своята дейност, че увеличава ефективността на тези публични средства, които са в милиарди, или спестява публични средства в размер на 10, 20, 50 милиона, естествено той трябва да получи оценка на тази отговорност, на тези действия, тъй като неговите решения са стратегически за цялото общество. Те повишават ефективността на тези публични разходи. Има обаче... Да, аз тук само ще подкрепя, дори ще засиля тезата, защото това, което господин Ганев одеве показа, беше списък на държавни чиновници в Англия, които получават повече от премиера на страната. Именно защото се оценява, че има хора, които носят изключително голяма отговорност и трябва да бъдат заплатени, защото в противен случай има много неща. Нека да има публичност, без да значение размера назначат на бонус. А така или иначе, аз съм абсолютно убеден, че шеф на здравна каса, която управлява 2,5 милиарда, не може да получава ниска заплата, ако въобще искаме тая здравна каса да не се краде поголовно. Така че със сигурност трябва да бъде оценен труда, но тук говорим за 50-100 човека в цялата страна. Не говорим всеки да получава огромни пари, но не говорим за бонуси, говорим за прозрачно заплата, свързана с резултати. И резултатите наистина се оценяват или с програмните бюджети, или с това, което се ползва в други страни. Наистина хората, които ползват услугата, да дават обратна връзка. А в някои страни дори има това така нареченото таен клиент, където всъщност имахме и ние тайни клиенти. Хора оценяват доколко работят. Бяха 5-6 тайни клиента, си само веднъж това, че беше добре. Само, че не мога да се съглася с вас. Пуснахте репликата, няма да се крадат поголовно пари и продължават тезата, че в здравната каса се крадат пари. Искам всички да знаят... Не съм знаят, казал нещо за здравната каса. Казах ти го. Казах, здравната че... каса пари не влизат. Не е тя сигурно е контролна институция. Парите се събират от НАП и са в Министерство на финансите. А кой дори ги харчи? Господин, вие твърдите, че господин Дянков, здравната каса не харчи пари, така? Не краде парите. Аз не знам дали краде, но така ако даваме 200 лева заплата на шеф на здравната каса, господин Дянков си позволи да вземе милиарди, над милиарди половина пари на здравно осигурените и да ги сложи като резерв на БНБ. А това са парите на всички хора, тук и моите. Аз не съм си дал съгласие. Наша зрителка Петя Найденова ни е публикувала една обява. Главен вътрешен одитор, размер на основната заплата, определена за длъжността, 628 лева. Обърнете внимание на длъжността и на заплатата за нещо толкова отговорно. Това е което исках аз да кажа. Хубаво е да се фокусираме въобще върху заплата. Не само бонус. Бонус е малко изкривено понятие.
заплата. Какво получават в крайна сметка тези държавни служители? Тъй като хубаво някой, ако разпределя милиони и милиарди, да, трябва да взима голяма заплата, не може да го отречеме. Ама не малка заплата е огромен бонус, това а просто голяма заплата. Нека кажем, да, той заслужава, това му е заплата три пъти по-голяма от на премиера и да я получава. Друг въпрос... А не може да има малък и после голям бонус, който вече очевидно се възприема като някакво нарушение, особено пък ако е даден наведнъж края на годината, вече съвсем така хората гледат с различни очи. Друг въпрос, който е много, много задаван на нашата страница. Как си обяснявате факта, че държавната администрация се проверява непрекъснато и пак сега се оказва, че има проблем? Просто 2-3 реплики, коментар, ако искате, защото действително е интересно това. Се проверява непрекъснато. И непрекъснато има одит, проверка, контрол. Вижте, и сега изведнъж се разбира нещо, което за всички има чисто те ново. Те са правомерни. Нищо незаконосъобразно няма в това. Проблема е това, което дразни, че хората не знаят. Трябва да има публичност, не Сметната палата или финансовите контрольори. Те проверяват и виждат, че всичко е правомерно. Тези основанията за тези бонуси ги има в разни наредби, правилници и така нататък. Всички тези възнаграждения, допълнителни, те са дадени на базата на някакъв нормативен документ. Така че, според мен, това не е незаконно. Въпросът е, че обществеността не знае и когато се освети един такъв случай, дразнещото е в това. Дразнещото, аз ще ви кажа, сто поне мнения на хора, които казват, добре да за пенсионерите, що не може, пък се оказва, че за чиновниците може. И тук да не изброявам тези, които са останали без работа и така нататък. То това дразнещото е това, че заплатата е сравнително ниска, тя е безкрайно ниска да, за човек, да завидиш, който движи милиарди. И в същото време дразнещото е това, че под формата на бонус се получава нещо, което надхвърля два или три пъти, може би. Да видим сега резултатите на нашия въпрос и след това ни останаха няколко минути за коментар. Смятате ли, че държавните служители трябва да получават бонуси за добре свършена работа? 39,4% от запитаните казват да, 58,1% не, 2,44% са без мнение. Да видим сега данните за София и страната. Чувствително по-толерантни в София към бонусите за добре свършена работа от администрацията, в страната са безпощадни. И малко повече са хората, които нямат мнение. Да видим как отговориха на въпроса ни хората преди да започне нашата дискусия, преди да чуят вашите аргументи и с какво това, което казахте тук в този час, промени нагласите им. Това са резултатите преди да започнем. С 2% се увеличава броя на тези, които смятат, че бонуси трябва да има, ако работата е качествено свършена. Тези, които смятат, че не трябва да се раздават бонуси, са намалели с 5%. Два от тях са отишли към отбора на въздържалите се. Имаме 8 минути за последни реплики. Господин Ганев. Може би администрацията така или иначе е концентрирана в София и това обяснява по-благосклонното гласуване тук. Но наистина важното е да по принцип да разбереме, да, има много инструменти, има одит, има правила, има процедури, но в крайна сметка говорим за държавни пари. Когато аз харча пари за мене си, нямам нужда от такива процедури, стимулите са ми ясни. Ще гледам всичко да е наред. Когато се харчат чужди пари за чужди хора, тъй като това прави администрацията, ясно е какъв ще е резултата, ние го виждаме. Така че тези скандали ще ги има и ще продължи да ги има. Ако някой мисли, че това се е случило просто, защото някой е бил неморален и ако просто го заменим с някой морален, всичко ще е наред, това не е така. Когато има пробойни, когато има тази възможност, хората следват стимулите и особено времена на криза още по-лесно да последват грешните стимули. Така че трябва да направим фокус върху правилата, да има горни граници, да има регистри, ако трябва. И по-генерално погледнато трябва да се замислим за програмните бюджети, тъй като това е изключително важно. Оттам ще дойде спестяването. Ако нещо не се постига, ако дадена програма не работи, просто я махаме, уволняваме всички и с останалите пари или ги спестяваме, или ги раздаваме за тези програми, които работят. Иначе няма как да стане. Не можеш да ходиш да питаш всеки момент какво правиш сега, конкретния служител, днеска приработи ли си или малко работи. Казваш му, ти работиш тази програма, ако програмата постигне своя резултат, примерно твоята програма е да се въведе електронно правителство, до една година. Ако няма електронно правителство с една година, те уволняваме и... Ами ако уволним и няма кого да назначим? Ще назначим тези, които могат. Които... Ако така или иначе не можем да доставим тази услуга, няма да я доставяме. Тоест... Господин Боюклиев?
Ами аз първо мисля, че трябва да се повиши заплащането на администрацията като цяло. Второ, днешния проблем касае предимно горните етажи на управлението. Масовият случай не е такъв, какъвто така изглежда на пръв поглед. Нали? И много моля да спрете да говорите, да изпълни програма. Каква програма? Женицата с бутушите гази калта, я гонят цигани и кучета, социален работник. Каква програма да изпълни тя? И това го прави за 350 лева. Каква програма да изпълнява? Да бяга по-бързо. Тя също работи по програма. Заплащането на труда в България, особено в бюджетната сфера, е недостойно. И не може да се очакват каквито и да е резултати, и затова административният капацитет ще бъде нисък. А хората там са обикновено с две висши образования. Но те не могат да ги приложат, защото са захлупени от капака на едни висши ръководители, които не им дават нито собствено мнение да кажат, нито инициатива да проявят, нито да си подобрят работата, а единствено им казват: внимавай, защото идва атестирането. Да мислиш каква оценка ще... Господин Ганев, отговорете с едно изречение, след това останалите, че имаме 4 минути само. Ще си ходи ръководителя, няма проблем. Ето това е най-лесният начин, тия ръководители, които казват, че са спуснати отгоре, да си идат. Няма резултати, кой носи отговорността? Ръководителя, тръгва си ръководителя. Антоанета Цонева. Решение. Последно изречение. Ясен регламент, така че служителите в държавната администрация да се чувстват и равнопоставени, защото в ситуацията, в която са в момента, един, примерно, юрист или един финансист, ако работи в Министерство на финансите или в Министерство на правосъдието или в Министерство на отбраната и е на една и съща позиция в държавния класификатор и извършва едни и същи дейности като отговорност, получава различно възнаграждение именно заради тази система, защото един е попаднал в структура, в която може да формира ДМА от такси, а другия е нямал този късмет. Това е неравнопоставено, не е справедливо и когато в онова заседание се обсъждаше тази вълшебна наредба, самия премиер каза следното. Е, не може, примерно, в едно министерство някой да получава, главния секретар на министерство Хикс, да получава повече от главния секретар на Министерски съвет. Нали? Това са таваните и разумните баланси, които във всички случаи трябва да се случат. И ние говорим наистина за управлението на системите. В този случай аз защитавам тази теза. Отговорност, равнопоставеност, ясни регламенти. Господин Колев, последно изречение. Ще ви помоля да бъдете малко по-кратки. Трябва да има, те изпълняват възпираща по отношение на корупцията роля и стимулират най-малкото, подобряват ефективността на администрацията. И още нещо, те имат много висока в някои случаи икономическа възвръщаемост. Това, че ще увеличите ефективността с 20-30 милиона от всички тези средства, които се въртат, този бонус, който получавате, той е нищожен, той е една хилядна или много малка част от този ефект. Проблема на нашата администрация е, че тя е многобройна и ниско платена. Кардиналното решение е оптимизиране на състава с високо платена администрация. Разбира се, това трябва да се съпровожда с широкообхватен, голям брой публични електронни услуги. Това трябва господин да се съпровожда с нямаме, реформа в публичните нямаме време политики. Повече, госпожо Цонева. Дайте да си кажем истината. Реформа със сигурност има нужда, има какво да бъде подобрявано в тази сфера, но това е и вашите зрители, всеки, който ползва услугите на администрацията и който има всички имат някакво отношение към нея, все пак трябва да знаят, че тези неща, независимо дали се казва бонус, 13-та заплата или нещо друго, или малка заплата, голям бонус, пък значи, трябва труда на държавния служител да бъде добре заплатен, за да може да очакваме нещо повече от него. Господин Ангелов, последно изречение. Вижте, тук едва ли не всички казаха, че всички са лошо заплатени. Проблема е, че дори там, където са много добре заплатени, системата не стимулира да се работи повече. Ви дам пример. Ако един прокурор осъди трима големи престъпници, мафиоти, а друг прокурор не осъди никой, получават една и съща заплата. Ето ви проблема. И дори да ги заплатите много, ако не им дадете стимулиране на тези, които работят, и наказание на тези, които не работят, пак не работи. Така че не е решението само високите заплати, но и различно заплащане за различна работа. И тогава, когато имаме двете, ще тръгне системата.
Подтвърждавате, че да има бонус. Не да има бонуси, а да има различно заплащане за различна работа, включително намаление на заплата за този. Само бърза реплика, въпреки че за прокурори. Значи това, че е осъдил трима, не значи, че е работил по-добре от този, който не е осъдил. Значи, тук е много важно оценката на работата за как се прави. Абсолютно не може да се сравнява по този начин. И нещата, които работят служителите, са различни. И оценката не може да се прави на точно такива критерии. Точно за прокурорите точно така трябва да се сравнява. Ако е невинен, трябва да осъждаме невинен ли? Как? Ама ако нищо не работи цяла година, не трябва да получава колкото другия, който осъжда хора. Трябва да има само изречение, защото ще ме санкционират мене, това би било несправедливо. Благосостоянието е свързано с провеждането на реформи. Целият проблем е, че реформите циклят и реформи в публичната сфера няма. Добре, завършваме така. Благодаря на всички ви за участието в това предаване. Приятна вечер и останете с БНТ.